малко... Колко опит има това вако с паето? Ще направя кепачка, спокойно. Чай само да... А? Не, жени се опитва бреш. Момент, спокойно. Не да разбрах идеята. Се снимам ти. Това нищо не е станало съществено. Още че не мога да гледам и там, че не мога да държа като спортбала. Ще слезе долу. Стай коментара и стане. После как да ти го първо? Ще го метна на бутове, как ще стане? Ти си с фенерчета. Сега как би го вършил с ръчички само. Точно правя, американо. Бутай се, бутай го нагоре, бутай го към главата ти. Бутай го към главата. Thank you.